Хайде, Криси, решила да се хвали с нейните мартинички. Мартинички бели, бели и червени. Няма да остана по-назаде, не си мислете. Бели и червени, Марта ги измела. Хайде малко да потанцуваме също. Марта ги измела, после ги обрела. Тук Криси казва, че иска да свършва видеото, но аз си казвам да ви покажа пак мартиничките. Бели и червени, с мартинички. Хайде тук и аз да се покажа. Няма да остана по-назад, ви казах. Кажете дали ви е харесало. Марта днес на гичи, момче. Бай-бай!